любовта? Това е един букет от чувства и сигурно още много други неща. Но любовта навсякъде е една и съща. А нашата любов към футболен клуб Ботев е една непрестанна емоция, в която има и радост, и тъга, и усмивки, и сълзи, и щастие, и мъка. Да споделя някои мисли, които са формирани в нашето сдружение и които смятам, че би било добре да изговоря и пред вас. Тази година, 2023-та, наистина беше много особена и много интересна и много важна за нашия любим клуб. След дълго чакане имахме щастието и късмета да се върнем в нашия дом. Бих искал да кажа няколко неща, които са свързани малко с кухнята, тъй като нашия клуб има много специфично устройство и в него сдружението е миноритарен собственик. И в тази връзка смятам, че е необходимо да отбележим това, което се случи през тази година. А през тази година смятам, че приключи адаптацията на мажоритарния собственик господин Зингаревич и неговия екип към българската действителност, към българския футбол, към ботевистката общност. И в резултат на това категорично мога да заявя, че от няколко месеца, повече от половин година, ние работим в перфектно разбирателство с господин Зингаревич, с борда на директорите, с административното ръководство. И смятам, че това е най-правилният подход и най-правилният път. Това не ни ограничава, когато имаме някакво мнение и становище различно от случващото си, да го споделяме, защото когато всички мислят еднакво, обикновено никой не мисли. Затова нашата роля е в някаква степен да бъдем коректив, да бъдем партньори. Ние изминахме един труден път през тези три години, но в крайна сметка всичко си отиде на мястото. Поради това мога да кажа и някои конкретни неща във връзка с основния проблем, който вълнува феновете. Проблема с финансирането на клуба. Този проблем е окончателно решен. Дори получихме един сериозен жест от господин Зингаревич, който направи едно дарение близо 100 000 лева на сдружението, за да може то да запази процента си в капитала на клуба. Разбира се, тези пари бяха апортирани обратно в клуба. Ние предоставихме марката, емблемата, с изключителни права на акционерното дружество, за да може то да оперира с нея. Същевременно сме подготвили няколко договора, които предстоят да бъдат подписани, с което се гарантира финансовото здраве на Ботев и освен това се осигуряват всички условия, за да се изпълняват изискванията на финансовия фейерплей на Футболния съюз и на УЕФА. Така че благодарение на господин Зингаревич и на неговия екип съвместно успяхме да изчистим въпроси, които в една
съществена степен засягаха издружението и смятам, че всички тези събития, както и прогресивният ход на футболния отбор, ни дават достатъчно основание с удовлетворение да приключим тази година и с надежда и оптимизъм да преминем в следващата, защото ако ние създадем действително и ние спокойни условия за работа в клуба, хората, които работят в него, ще си изпълнят по най-добрия начин ангажиментите и ние ще имаме все повече и повече основания, идвайки тук на този стадион, в нашия дом, да изпитваме все по-голяма радост, все повече щастие, все повече сила и по този начин нашето противиско семейство да се множи и да се развива. С това, което видях в подробната презентация, има прекрасни идеи. Аз съм убеден, че те стъпка по стъпка ще бъдат изпълнени. Необходимо е само едно – да има търпение, да има толерантност, да има взаимно уважение и нещата следващата година смятам, че ще бъдат още по-добри от тази. Искам да благодаря на мажоритарния собственик, защото вече се случва това, което винаги сме желали – да бъдем партньори. Той с неговите огромни възможности, ние с нашите специфични възможности, които в определен момент обаче са необходими и са важни. На вечерието на следващата 24-та година аз бих искал да си пожелаем в нашата любов към Ботев да има още повече радост, още повече щастие. И за да се случи това и за да го почувстваме и да го усетим, бих искал да пожелая на всички вас да бъдете живи и здрави, за да можем заедно, сливайки енергията си, да получим това огромно удоволствие, което може да ни достави само любимия клуб. На здраве!